Хора, здравейте, добре дошли в едно ново видео. В момента сме тук в Пирин планина, аз съм на почивка, жалко не можа да снимам през другото време. Бях за 7 дена общо до сега, 6 до сега, утре ще отивам. За жалост, само днеска можах да снимам, иначе бях зает, качих вихрен. Не можах да снимам, единия ден се забравих стойката. Това беше много гадно, така че ако ви харесва това видео, оставете един лайк бутон, струшете го, щупете го, каквото искате правите с него, безплатно е и може да го направите и така благодарите на мен, че съм ви доставил този хубав канал. Това е само един кратък шорт, поради причината, защото не можах през другото време да снимам, извинявам се много. Нататък мисля правя само в петък и събота и по този начин ще направя така, че да стане по този начин. Така че само петък и събота може да виждате видео от мен, така че чао, чао!